Петчленна комисия започва във вторник изслушването на редица свидетели във връзка с разследването на решението за участие на Великобритания във войната в Ирак. В страната стартира независимо разследване на конфликта. Сред разпитаните ще бъдат бившият премиер Тони Блеър, който е обвиняван за това, че е въвел Великобритания в незаконна война и е измамил обществеността, както и роднини на британски военни, убити по време на конфликта. Председателят на комисията Джон Чилкот посочи, че тя ще направи пълна равносметка на процеса на вземане на решение, въвлякъл Великобритания във военните действия. Твърдо решени сме да опишем историята цялостно и напълно откровенно на основата на всички доказателства, които успеем да получим. Струва се да отбележа, че имаме пълен достъп до правителствените документи, извадени през последните 9 години. Уверени сме, че няма скрити факти. Ако някъде се появи информационна пролука, ще разберем и ще успеем да възстановим информацията. Заповедта за изпращане на 45 000 британски военни за участие в инвазията в Ирак през 2003 година за отстраняване от власт на Садам Хюсейн винаги е била противоречива и доведе до масови антивоенни протести в Лондон. Следващият кръг на обявеното като обществено изслушване ще се проведе в средата на 2010 година след парламентарните избори в Великобритания.